На ново рекординг. Добре, здравейте! Днес сме с господин Йордан Господинов. Моля, представете се, разкажете повече за вас. Здравейте, аз съм ветеринарен лекар по професия и по времето на присъединяването на България към Европейския съюз имах удоволствието да работя за подготовка на сектор рибарство за приемането в Европейския съюз, както и за адаптиране на националното законодателство към европейското и по една щастлива случайност открих страхотни хора, страхотни бизнесмени, изключително експортно ориентиран сектор, който в един момент също ме хареса и ме предложи и напуснах попрището на контрол на храните в Националната ветеринарно-медицинска служба и се озовах на този пост, който от 2005 година съм изпълнителен директор, а от 2008 изпълняваме председателската функция на Асоциация на производителите на рибни продукти BG Fish. Това е една мегаструктура, която обединява 53 кораба на морето, кораби и лодки, които реално работят в светлата част на икономиката. Знаете какво значи светла част. Ловим около 61%, точно 61% за миналата година са нашите улови. И имаме 25 фабрики, от 10 дни станаха още 27 фабрики членуват при нас. И около 16, сега още 8 нови, значи 24 стопанства за пастърва, за шарани и за миди. Общо взето, най-големият дял на нашата асоциация е в преработката. Разбира се, имаме около 35% от аквакултурата. Аквакултурата всъщност означава развъждане на водни организми. Миди, риби, водорасли и всякакви други растения или животни, които се развиват във водна среда. Докато сектор рибарство, другия му подсектор е риболов. Той се занимава с риболов по Дунава и в Черно море. И третия подсектор е преработка и търговия, който е най-интересен, защото казах ви, ние сме изключително експортно ориентирани. За щастие в нашия сектор се изисква голям интелект и голям капацитет и много от специалистите в водещите в предприятията и в рибовъдството са завършили или български институти, каквито са ветеринарно-медицинския факултет, всъщност специалността аквакултура, или са завършили в западни или американски и канадски университети. Ползваме и много технолози, които са завършили в хранително-вкусовата промишленост в Пловдив, както и различни експерти с икономическо образование, менеджери, защото този сектор изисква, освен високо ниво на образование, изисква нюх към търговията, към пазарите и сме нещо повече от всичко останало, което се развива в сектора земеделие в България. Бих казал, че сме интересни и атрактивни, защото производствата са много различни и по принцип рибата, мидите, черупчестите, рапаните са много приятни за окото, интересни за масата и за кухнята. И виждате всички топ готвачи по всички телевизии, отнено демонстрират миди, риби, черупчести и така нататък в своите кухни, защото това не е само средиземноморска, това е световна кухня. Като имате предвид, че по-голямата част от населението е съсредоточено по бреговете на океаните и моретата, риба се консумира в цял свят, рибата не стига и затова и Европейската комисия тая година взе решение следващия програмен период, който свършва от 2027 година, да акцентира върху развъждането на риба и стимулира силно производството на риба в изкуствени условия, т.е. в ферми. Изкуствени. Като казвам ферми, независимо дали са на реки, на езера, дали са в езовири, дали са в морето, т.е. отпущат се повече пари. Бих казал, че за риболова също има образователен ценз, защото там се изискват капитански права. Много хора, които са завършили военно-морското училище или средния техникум, са капитани на кораба или екипаж. И за мен представлява така очудване, че все още малко хора искат да влезат в този занаят като обикновени работници. В България битува така мнението, че човек трябва да учи, за да не работи, но при нас действително, освен висшия персонал, който е технологичен, хора, които се занимават с хасев системите, с проследяемост, с търговия, с менеджмент, трябва и среден персонал, който да може да се занимава с обработка на продукти. При нас е предимно ръчен труда, особено в черупчестите, в рапаните. Разбира се, нашите специалисти сме ги обучили, хора с по-ниско образование сме ги обучили да работят така, че продуктите да имат много високо качество и разбира се гарантирана безопасност. И това е доказано с
пратките продукти, които ние изпращаме за най-елитните пазари, каквито са южнокорейския, японския, американския. Нали, малко сектори могат да се похвалят, че търгуват на тези пазари, да кажем, 2/3 от произведената си продукция. Това не става само с високообразовани хора, това става и с високо ниво на средния персонал и на изпълнителския персонал. При нас, разбира се, основните условия са сол, вода, лед, за да съхраним рибата качествена и безопасна. И тъй като тенденцията е все повече хора да консумират риба, включително и в България се увеличава тенденцията, търсенето ще продължава да расте. Това означава, че цената на тези продукти ще се повишава. Това означава, че заплащането на труда ще бъде все по-високо. Така че ние сме действително много атрактивен сектор и приканвам всички млади хора, които искат да се развиват в този сектор, място за развитие има. И в риболова, и в управлението на рибарските пристанища, и в борсите, в тържищата, в мениджмънта на предприятията, в технологията, в всичко, което изброих. Разбира се, при нас хладилните съоръжения свързани с западни фирми, предимно японска техника, швейцарска, защото не може да си позволим нещо допотопно, което да не съхранява добре продуктите. И бих казал, че даваме възможност на синята икономика действително да се развива в морето, защото ние сме една част от морското пространство и крайбрежието и сме оперираме в този сектор и реално водим диалог с всички останали, които са свързани с морето, защото туризма без риба на масата, нали, риболова спортния, без спортни лодки, дайвингистите, които имат много клубове, които ловят също риба. Нали, сектора рибата е нещо, така като кажете риба, влизате в един магазин и виждате 2-3 щанда накрая. Щандовете все повече се разширяват, но то е свързано и с спортния риболов, и с подводния риболов. Има доста атракции, които се предлагат. И мисля, че никой не ходи на морето без да яде всеки ден поне веднъж риба и никой не си позволява вече да сяда на масата поне веднъж седмично да не консумира риба. Така че е привлекателен сектор и все по-високо платен ще става, което за младите хора е най-важното. Разбира се, имаме вече електронни магазини, борси, това, което IT специалистите в момента, нали, са заели всички ниши и тази ниша не остана празна, така че аз мисля, че младите хора ще развият и надградят този сектор, защото това, с което започнах, че сме изключително спортно ориентирани, това означава, че има възможност за проевропейски, проамерикански насочените млади хора, които са образованието им позволява да контактуват, да работят, да се развиват, независимо от коя точка на планетата са. Даже българи с американска фирма поддържат софтуера на част от нашите фирми, нали, от Чикаго. Така че няма ограничения за този сектор. Да, разбира се, ако трябва да почиствате миди от черупките, трябва да сте в цеха. Няма как да стане дистанционно. Но искам така известна диаспора от включително и хора, които са по-ниско образовани. Сме провели доста курсове с тях, доста обучение, сме ги направили много добри специалисти, защото се изиска много висока хигиена, много високи стандарти, окачествяване, размерни групи, магазините, особено елитните пазари, те не искат нещо и така просто изсипано. То трябва да бъде всичко на много високо ниво. И етикета на всяка българска фирма е свързан с един БГ номер, който БГ номер е качен в официалните регистри на Брюксел и всяка една световна фирма може да провери продукта Хикс от предприятието Y, да проследи обратната проследяемост, да види откъде идва, кой го произвежда, при какви условия, кой го окачества, кой дава сертификатите за безопасност, защото, нали, контрола на храните, освен контрол, той си има самоконтрол. Ние имаме цели екипи, които се занимават и това са високоинтелигентни образовани хора, които се занимават с следение на целия процес. От входа на суровината до изхода на предприятието. И то не е просто така, някой ги следи и ги гледа. Там са записи, температурни режими, изследвания, ветеринарни лекари, лаборатории. Искам да кажа, че сме на много високо ниво. Да, секторът е малко познат, защото всички се занимават с въглищните централи, с атомните централи. Да, там парите са много, но при нас пък атракцията е голяма. Контакта с туристите, с морето, с плажовете. Никой не ходи на море, без да отиде на едно рибарско пристанище, да види как се стоварва рибата, рибарите, корабите, мрежите и първата цаца, която може да издете на морето с хилена бира. Добре, господин Господинов, какви са първите стъпки за някой млад човек, който има интерес да има кариера в сектора? Какво ще го посъветвате?
Ами, какво да го посъветвам, зависи от намеренията му. Много хора, млади, сега последните 6 наши члена през ноември месец подадаха 6 молби. Всички хора са под 40 години. Това са хора между 30 и 40 години, хора, които са в началото на кариерата си и са в сектор пастърводство. Двама от тях имат малки цехове. Значи, човек не може да започне с нещо много голямо и да загуби всичко. Съветът ми е да започнат от начало, да отидат да поработят, да откраднат занятията, както се казва, да видят, да научат. Сега и сектор шареновъдство също се развива. Шарана също е експортно ориентиран, най-вече за съседната ни страна Румъния. И има цена. Да, там условията са малко по-тежки, защото се гледа в екстензивни условия, докато пастървовъдството, развъждането на миди, нали, с по-модерни технологии, има рециркулационни системи. Буквално вие в едно хале може да си направите ферма, която един човек да управлява от компютъра. Рибите се хранят от компютъра, пречистваме се водата от компютъра, топли се, осветява се и в край на крещата един човек ходи през един или два дни във фермата, за да види как растат рибите. Просто визуално да ги види, иначе всичко се калибрира. Има много модерни технологии, неща, които са модерни. Сега много е модерно аквапониката, нали, развъждане на зеленчуци с риби. Има твърде много технологии описани. Хората може да специализират, да учат ветеринарна медицина, да учат зооинженерство, може да учат специално насочено с аквакултура, как се развъждат водните организми. Разбира се, ако някой иска, може да си купи кораб риболовен, да започне да риболовства в морето, защото в морето пък има див ресурс, там го ловите и директно го продавате на фабриките или на борсите. Човек може да реши да се занимава само с търговия. Имаме при нас успели бизнесмени, които са започнали с по едно магазинче или с по едно щанче. Сега много хора не вярват на това нещо, но аз в сектора съм свидетел на 2/3 от хората са започнали от нула. И някои от тях са водещи бизнесмени. Да, други са средни фирми, но даже да имат една фирма с 40-50 човека персонал, това е голям успех за всеки един млад човек. Така че бих посъветвал най-напред да разгледат сектора, да проучат възможности за печалба, защото младите хора ги интересуват печалбата, кариерата и условията на работа и разбира се комуникацията, контактите, защото не може да се заровите в една ферма и да гледате крави и да стоите цял ден там и да нямате никаква връзка, докато рибите е значително по-интелигентно, могат да се гледат дистанционно. Както и мидите в морето. Нали? Мидите там всеки ден не ги извеждате на паша или да ги храните, защото мидите се растат в морето и се хранят от планктона. Много неща се следят дистанционно, много неща се контролират. Навлязаха много експерти в нашите среди, за да се позволим да се занимаваме с броя. Даже и рибите ги броим електронно с машини. Рибите се изваждат с определени системи, системата ги притегля, разделя ги защото растат различно рибите, да кажем пастървите, и се връщат в различни басейни във всеки неща, които така са недостижимите. Водещи в страната, тъй като това е отрасъл, който се разви много през последните 20-25 години и спрямо комунистическия строй имаме растеж на развитието на пастърводството. Мидите също са много интересни. Сега има скариди, стриди почват да се гледат. Неща, които са интересни за младите хора. Знаете, една стрида колко е скъпа. Има чара в отварянето, в консумацията, изобщо нещата, които владеят света и ние сме вече на този пазар, така че приканвам младите хора да се образоват в тая област, да четат повече, да вземат необходимото образование и да стават или ръководители на ферми, или технолози, или собствен бизнес да направят. Разбира се, може да се отворят рибни ресторанти. Няма непродадена риба в България. Това искам да кажа. Някой, ако си мисли, че като гледа риба и на есен или там не може да е продадена, всичко заминава. И ако не българския, европейския световния пазар поема всичко. Тоест един бизнес, който е обречен да има постоянен пазар. Това означава, че ако сте добър експерт, добър менеджер, вие нямате шанс да пропаднете. Разбира се, шанс винаги има да се провали всичко, ако просто не си правите сметката. Много ви благодаря за така полезната информация. Надявам се да бъдем полезни и за младите хора. Да. Изключително интересно.
Да, нас ни обединява и Националната рибарска мрежа, много от възможности, които дават тя. Там хората се срещнат. Разбира се, ние сме мега асоциация, ние сме призната междубраншова организация, една от петте в Европа. Казах, защото обхващаме всички подсектори и това ни дава възможност да контактуваме директно с Брюксел. Реално много от нещата, които се случват в България, са и по наша инициатива. Да кажем, тия помощи, които сега ще бъдат дадени заради войната в Украина, бяхме едни от първи, които писахме на Брюксел и пожелахме да има такова подпомагане. След това се смени регламент. Всъщност това е ролята на асоциациите да обединява хората и да им създава по-добри условия за печелене на пари. Значи целта на бизнеса е да правят пари, да се увеличават парите. Ако просто правите бизнес и сте на загуба, няма смисъл да сте в бизнес. И това е асоциацията. Подкрепя, участва в правенето на наредби, закони, комуникация с Брюксел, връзка с всички министерства и ведомства, от които зависи нашия бизнес и настояване пред институциите и пред Народното събрание законодателството да върви в посока, което да облегчава условията за гледане на риба, за хващане на риба, за преработка и за търговия, което не винаги е така, защото част от депутатите искат да създават закони, които са все по-рестриктивни, все повече да контролират нещата. Но това е динамиката на живота. Срещата на интересите. Да. Много благодаря. Мисля, че записахме достатъчно. Мога да дам